В болката си чуй глас на Бога, който ти казва. Бог казва, когато ви сполети болест, това е Божията любов и в нея със сигурност се таи Неговата добра воля. Въпреки че тялото ви може да изтърпи известно страдание, не приемайте идеи от Сатана. Хвалите Бог по време на болестта и докато го възхвалявате, му се наслаждавайте. Не се обезсърчавайте пред лицето на болестта, продължавайте да търсите отново и не се отказвайте. Тогава Бог ще ви озари и просветли. Каква беше вярата на Йов? Всемогъщият Бог е всемогъщ лечител. Да живееш в болест означава да си болен, но да живееш в дух означава да си здрав. Стига от теб да има дори глътка въздух, Бог няма да те остави да умреш. Напишете амин и го споделете, за да могат повече хора да усетят Божията любов.